И здравейте хора, добре дошли в Боян БГ 360. Ако сте нови в канала, моля абонирайте се, цъкнете камбанката и лайкнете, ако ви хареса видеото, което ни предстои. И може да коментирате вашето мнение, хареса ли ви, ако искате да добавите още нещо. Тук сте в моя канал Боян БГ 360. Както виждате, съм много беден, понеже си изпразних бейса с аут акаунти и имам Бъни Тралала, Кенди, Исър Сахур, Аркадопус, Бантео, Бъни Сахур, Егдинегектун, и така, тук на втория етаж имам Бъни Тралала, още един. Също така имам и Джоб Сахур на третия етаж. Също така и Diamond, и Diamond Egg с много трейтове и един mutation. Беруно и Аркадопус, който ще даря на един мой приятел. Така. Сега, пишете долу в коментарите, вие имате ли летящо килимче? Ето, да може да се летите, да се летите съвсем свободно. Аз не мога да си пусна шифлока и ето вижте. Няма го. Ако някой в коментарите знае, моля да ми каже, защото купнея за този шифлок. И така, хора, не съм много богат, както виждате. Не очаквайте базата ми да изглежда с строуберита и такива работи. Имам доста парички. Какво говоря, въобще не са доста. И така, това беше видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете един лайк, subscribe. И ако може, коментирайте и цъкнете камбанката, ако мислите, че ще получавате още добро съдържание. Ще се постарая. И чао! Вие бяхте с Боян БГ 360. Надявам се да ви е харесало това видео и чао!